социолозите обяснявахте по студията колко е важно да се надмогне политическото, личното его в името на държава. И когато една група партии, диаметрално противоположни, поставиха държавата и държавността на първо място, с абсолютно ясното съзнание за компромис, с абсолютно ясното съзнание, че това правителство и носи огромни щети като политици. Видях една водена от Пеевски опозиция, прегърнати Пеевски Кирил Петков, Данчо Цонев и Асен Василев, Възраждане, които говорят неща, които дори ако вие като обективни журналисти ги проверите, ще видите колко са несъвместими. Аз лично съм участвал в договарянето на предишното правителство. Участвах и в това. Това до последния час го нямаше. Нямаше мнозинство, което без трикове да мине в парламент. И тогава хората от АПС, водени от Джевджет Чакъров, се съгласиха да дадат подкрепата от тези депутати, които бяха нужни да мине правителство. Затова по програмите, по управленските теми, ние всъщност огромния ресурс от време използвахме преговорите с ДБ. И там самите те признаха, че всичко бяхме договорили. А последните дни, двете неща, които Атанасов е поискал от мен, и аз им обещах и на него, и на Мирчев тогава, и моите колеги го спазиха, бяха да се спре избора на главния прокурор Сарафов и този ВСС да не може да избира прокурор. Това се случи. И това се случи. И те не дойдоха в правителство. Така. В същото време колегата Денков излезе и изброи куп успехи. Аз искам само да им напомня, защото забелязвате, че избягвам публични изяви, защото вече има правителство, има лидери и хора, които носят отговорност за държавата, след като не съм аз. Вие сте лидер на партията. Аз съм лидер на партията, но изпълнителната власт има свой лидер и той си носи пряката отговорност. Както парламента има свой лидер, както президентството има свой лидер. Това искам да кажа. Колегата Денков заговори за управленска програма, която първо била подписана. Напомня им само факти. Предполагам, че и най-отици тук някъде. Ето го. Тук си, нали? Първо аз, Кирил, Асен и така нататък се разбрахме, че ще има правителство и каква ще му е рамка. То ще се нарича Габриел Денков и ще има външен министър на ГЕРБ Габриел. След това разделихме партиите на екипи, ако си спомнят. Правосъдна, спортна, енергийна. И заедно написахме програмата. След това определихме състава и стана сглобка. Сега ние ще ме слушате, ако искате да ви... Аз не мога да отговорям с да и не на въпросите. Защото те трябва да бъдат изяснени от корените им, защото това, което днес се случи в парламента, не им прави чест на тези партии, които, вярвате ли ми, ако не бяха положили такива усилия другите, от страна на БСП им преди, не има такъв народ. Жертвите, които правят с имиджа си, с политиките си, ако щете, с това, което сме си говорили едни за други през годините, щях да ги пратя на избори веднага всичките. Това заслужаваха днес. Ако ви ядосат пак, кога ще ги пратите на избори? Няма да ги пратя, защото... Няма да ги пратя, защото... Защото съм отговорен към държавата. Направих страхотни лични компромиси, партията направи компромиси, другите колеги направиха компромиси и сега считам, че относно тези няколко теми, защото пак се връщам на Денков, програмата и успехите са общи, както и провалите в Конституцията са общи. И когато Асен Василев говори какво завари от 20-та година, завари
страна в Европейския банков съюз, чакалнята на еврозоната, чакаща да ни приемат политически заедно с Хърватия. Това завари. Това е най-големият компромис. Вие да сте с БСП, вие да сте с Има такъв народ, да получавате подкрепа от Доган или да не сте премиер. Това да не съм премиер, сте го чували много отдавна, че 3 пъти, като направи някой колкото мене, ще му кажа ево. Ще кажа браво. Разбира се, правителство, особено такова, с премиер Борисов, ще да е много по-силно. Но аз ще помогна с всичко на колегите, защото това ми е първият ешелон на партията. Аз не мога да предам нито Желязков, нито Томислав Дончев, нито Петкова, нито Дани Митов, нито Краси Вълчев. Сиреч, дал съм най-силните си хора, за да бъде правителството силно. И не съм огорчен от това, ако ме разбирате криво. Просто то ще да е по-силно. Но ще стигнете до тогава. Стигнете, знам, че са ви казали какво да ме питате. Не, никой не ми казва. Еми тогава ще изчакате да... Нали вие ме викахте да говорим? Не аз. Певски отказа да се нарече опозиция. Смисъл? Каза, че ще работи за хората. От коалиционното споразумение, защо отпаднаха споразумението, което подписахте? Защо отпаднаха текстовете срещу Певски? Кои текстове са отпаднали? Вие от коя медия сте? Не. И кои текстове са отпаднали, госпожо? Кои партии са отпаднали? Отпаднаха ПП, Ново начало, Меч и Възраждане. Точка. Какво? Коя Корнелия Нинова? Къде е Корнелия Нинова? Стига, моля ви се, 20 години слушам за Корнелия Нинова, няма една победа над мен. Наставете с това, кажете. Господин Борисов, как ще коментирате промяната в отношението на кръга около Доган във връзка с правителство на Росен Желязков? Знаете, че на предишният негово предложение те не го подкрепиха и съответно отидохме на избори заради тях, а пък сега го подкрепиха. Когато разговаряхме с колегите от ИТН и БСП, всички много искахме България да влезе в правителство. Всички много искахме и затова приехме всички компромиси, двата най-важни, които искаха, които споменах преди малко, съдебната реформа, и до последно чакахме тях. Ние с ИТН и БСП за първи път срещахме сигурно преди месец. Месец и нещо. И затова ние усилия положихме 15 дни близо с ДБ. Когато и това отпадна, имаше риск, това, което казва колежката ви, да влеземе сега в парламента и ново начало да не влезе в залата и тогава с намален кворум това правителство ще да мине. И как ще да отговоря тогава на вас? АПС по-добре ли е от ДПС? И за това преценихме заедно, че АПС е по-добрия вариант. Защото вместо с такива празнодумни декларации, които месец и половина да ми ги веят, ние с действията си, когато вкарваш големия враг на Делян Пеевски в правителството, Ахмед Доган, просто не знам кой ви задава тези въпроси да ми ги зададе. Този, който ви е накарал, той или не следи политиката в България, или не може да си направи елементарната сметка,